Здравейте, приятели! Това ще е най-вероятно първия ми влог. Излизам в момента от нас. Времето е слънчево и е перфектно, бали. И аз съм по къси панталони и трябва да ида до мола, да се заредя ваучер и да си напазарувам някакви неща като цяло. Вижте, времето няма да си показвам много на локацията. И хора, от сега да знаете, сигурно ще има хейтови, че не знам какво да влогвам, ама това ми е първия YouTube клип. Тръгвам от някъде все пак. Както знаете, аз съм повечето от това. Повечето съм тиктокар, снимам в тикток, ама викам, чай се пробвам. И много поздрави на Тигъра, ако ми реагира, защото сигурно ще ми реагира, сигурно няма. Понеже нали Лил Пи ми създаде Тигъра. И да, хора, абонирайте се и първа цел ни е 100 абоната. След малко ще стигнем до мола, след малко се връщам, като стигнем до мола. И приятели, отново съм тук. Почти стигнахме до мола. На камерата, ето го. Е там в далечината. Мол Зовия. И така. Трябва да влезна да си заредя ваучера и после да се напазарувам някакви неща от билата. Ще видя кое ще успея да заснема. Защото клипът най-много може да е 10 минути и хора, давайте ми идеи за следващи клипове. Примерно пия 3 хихота за 3 минути или някакви чарлинчи или там както се нарича. Живота си тече в София, бе, бате. Сигурно после видеото няма да го обработвам. Трябва да си взема по-добра камера най-вероятно, защото не знам как ще излезе, с какво качество ще излезе като го кача. Ето го. След малко ще се включа пак, като ида в мола. И хора, ето ме отново. Чакам светофара да светне зелено и да влизаме към мола. Хора, наистина това е първия ми влог. Ще го кача и да. И харесайте, споделете го. И давайте идеи, пак ви го казвам това. Казах ви го одеве, сега пак ви го казвам. Знам, ще има хейт със сигурност. Както имам хейт в TikTok, така ще имам и в YouTube 100%. Почти стигнахме на мола. Ще видя, може би да е 4-5 минути влога. Ще видя, това аз като цяло нищо интересно не показах. Все едно разходка и говоря някакви думи. Здравейте! Ето, мерси. Ето тук, що ме... Пичове, започвам вече да качвам и в YouTube, може да ме намерите със същото име, Green Boss. Живи и здрави! Ето тук, що ме спраха фенове. Може да се е чуло, може би не. Следващия път ще съм с микрофоните. В момента влизаме в мола. Сега трябва да видя къде има EasyPay. Извинете, тук къде има EasyPay каса? Нямам идея. Окей. Сега ще намерим. Да се надяваме. Ако не намерим, да. Сега ще питам някой. Ще ида до EasyPay после. Защото ChatGPT ми каза, че мол... Защото ChatGPT ми каза, че мога тук да намеря каса на EasyPay. Мога ходи до едно да питам за интернет. Най-вероятно. Добре хора, след малко се връщам. Бате, тук има и Етел, едно да работи. Напърво ще влезе за нещо до едното да питам. В момента сме в едно хора и чакаме. Ще питам за рутер, за интернет, и пария и такива неща. След малко се връщам. В хора тръгвам си. От едното не можах да свърша работата. То постоянно прииждат нови хора, нали аз
чекам, ама нямам толкова много дълго време. Защото трябва да си напазарувам, да си сготвям след това и така. Така че да. Ето виждам я билата пред мен. Ето го там и е тела. И така. Мисля, че това ще е влога, като стигна до тела. И това ще е като цяло от първия ми влог. Давайте идеи за следващия къв ще. Виж, знам, не показах много, ама все пак, като за първи влог е добре, мисля. Чао, чао хора!